Je tu Pak Iliatu. Аз съм Еди Шварц. Аз съм Йордан Петков. Ние сме... Какво сме? Ние сме си ние, млад тандем. Ние сме тук. Аз съм завършил журналистическия факултет, работя в рекламна агенция. Аз учих психология, кино и телевизионна режисура. Сега ще завърша режисура. Желам ти я завършиш тази година. Мерси. Съвсем малки на един купон. Много несимпатичен ми се стори. Ти. Да, имаше взаимна непоносимост. Да. Аувидерзен. Аувидерзен. Сумметражен филм, нашия първи опит, който се роди преди 2 години на София Филм Фест. И ни се стори много подходяща тема. Слънчев бряг и всичките туристи, които посещават пространството. По времето на социализма е било много популярно място за почивка на хора от Източна Европа. Романтично пространство, на което хората се запознавали, започвала тяхната любов. Един до друг на слънчевия бряг. Има някакви конфликти на култури, има някакви съжителства, някакво минало и бъдеще. My husband missing. It's missing. Yes. When did you see him last? It's corner. Но днешно време няма нищо общо с това, което е било преди. Днес е един Лас-Вегас за бедняци. Пълно е с огромни клубове, хора, които правят всякакви ужасни неща с себе си и с околните. Истината е, че се допълваме във всеки един процес. Аз като че ли повече има афинитет към писанката? Аз пък взимам другата част, режисьорската. Учим се от гледане на много филми, четене на книжки. От собствените си провали. Search your husband somewhere at the bars. There is the place that all the husbands are lost. Ние сме още в началото. Следващия опит се разбере. Аз имам голям мерак да се занимавам с това. Но търсим спонсори. Оп. Сиво. Черно. Еми, човек сам на себе си е най-големия враг. На където тръгнеш? Мина по-висока вибрация от ежедневието. Живота. Слънцето. И кислорода. Се препичам на слънце, съм най-щастлив. Но ти мълчиш, и аз мълча, и сякаш една вълна измива радостта. Мечтая за това да правим хубави филми и да ни е кеф от това. И на другите хора да им е кеф също. А още по-важно. Още по-хубаво би било. Ha ha ha!